Пък, първо аз краката, като тръгвам, разнообразявам много разкрача. Ако примерно клека си го правиш широк, разкрачаш нормален. Клек престаш, значи ще направя тясно. 4 серии, първо по-начасно. Или първо ще направя 2 серии тясен разкрач, 2 серии широк. И тези неща също ги разнообразявам. Тук важното е да стоиш с правилни гърди. Ложка слагаш ли преди? Не, никога. Никога, да. Ми е смешно малко гледам какво така слагат. Това е важното да не се отдепя петата никога. Много хора се изправят малко и така на пръсти, навиждат се. Това ми е техниката винаги. Винаги го абсолютно чакам. И гърдите дигнат. Някой малко се навежда, особено хора с по-големи гърбове, които не спомагат малко така. Това е грешата, но тогава и задника влиза повече. И не са натворят така. В пирамида ли ги правиш така? Да, пирамида да може да се позагреят малко колената. Не, това е ясно за загрявката, но имаш ли работни серии в пирамидата или стигаш една серия в нея работиш? Зависи. Принципно последната серия тежка, която не повтарям два пъти. Не я повтаряш това? Повтарям два пъти. Повтаряш това. Зависи. Сега първо се чувствам по-силен. Първо 4 серии трябва да направя. Идвам обаче, ако имам сила за пета, ще направя пета, няма да се скъпая. Как ги правя? Искам и гребането с щанга за гръб да ни покажеш как. Гребане правиш ли с щанга за гръб първо да... Правя, да, но не наблягам кой знае колко това. А на какво упражнение наблягаш за гръб? Защото ми направи впечатление в Пловдив гърба, като тръгна да го валиш, това не спира да излиза човек. Какво правя, да, за гърба. Имаше много повечето правя такива дъмбели, гребане с дъмбел правя, гребане с два дъмбела от пейка правя. Такива неща правя повечето. Като за гърба най-важното нещо, което ми специално това ми беше най-една от най-кофите групи. Мускули, грешите, винаги съм правил първо, че по списанията пише винаги дърпаш максимално назаде. Всяко нещо. Дърпаш, но не трябва да дърпаш само с лактите, а трябва и лактите да отиват назаде. Самото това движение назаде, това е гърба. Не само самия лакът до тук, още да дърпиш назаде. Тогава се стяга гърба. Това при всяко нещо. Тази грешка съм правил аз и естествено килограмите. Колко повече килограми използваш, толкова по-трудно да направиш това нещо. Да. И много хора повече се клатят само по зад. Те не правят това, което трябва. И аз така съм правил в началото. Добре, това са били основните грешки. Ако правиш наистина, покажи ни как е според тебе правилната техника за гърба. Ами, мога да скрипеца, първо да покажа. Добре.